Здравейте в този прекрасен слънчев ден, който по-скоро имам усещането, че е летен, отколкото пролетен. Днес ще ви покажа какво смути обикновено си правя след тренировка или след йога, изобщо след някакво по-интензивно физическо натоварване. И се надявам да ви бъде полезно и да ви хареса. Нека влезем вътре, за да си го приготвим. Което обикновено си правя след тренировка или след йога, е много бързо, много лесно и супер свежо и е богато на много супер храни. Както виждате, наредила съм ги няколко. Основата на смутито е ядково мляко. Това тук е направено лично от мен. Мляко от орехи. Тук имаме един така по-големичък замразен банан, една купа с различни горски плодове, отново замразени. И бананите, и горските плодове обичам да бъдат замразени, защото много харесвам, когато смутито ми придобие този сладоледен вид, тази сладоледена консистенция. Затова ги ям замразени. Ако искате обаче, може да си сложите пресни банани, пресни горски плодове. Тук съм сложила малини, капини и боровинки. И сега започвам с супер храните. Ще си сложа една чайна лъжичка баобаб. Това е един много екзотичен африкански плод, който има много приятен вкус на цитрус и е много богат на витамин С, има много фибри и също така е растителен протеин. Ще сложа и натрошено ленено семе. Ленето семе е една прекрасна супер храна, която не само помага за дигестивната ни система, но е и отново растителен протеин. Ще си сложа половин чайна лъжичка мака на прах. Не трябва да прекалявате с маката, защото тя е много интензивна супер храна и така доста превъзбужда целият метаболизъм и самите вас. Ако сте бременни, не бива да слагате мака. И тук имам нещо, което си взех наскоро от Лондон. Това е един прекрасен, отново plant-based или растителен, така протеин на растителна основа, който си взех от Whole Foods. Казва се Sun Warrior. Те имат различни разновидности. Аз лично си взех най-неутралния, най-натуралния, без никакви допълнителни вкусове и аромати. Иначе има шоколадов, има ванилов, има всякакви видове. И това е един прекрасен протеин, тъй като в него няма нищо изкуствено, нищо извлечено по всякакви химични начини. Знаете, че аз по принцип съм много против всички тези протеини, които се предлагат в този им вид, като паудър. Само, че този прахообразен протеин е много различен от останалите, тъй като, както казах, той е естествен, изцяло натурален и е базиран на натурални растителни храни. В него има грах, конопено семе и годжи бери, които са много силни така източници на растителни протеини. И специално този протеин, който аз съм си взела, Sun Warrior, няма соя, няма захар, няма глутен, няма естествено млечни продукти и е изцяло веган и на всичкото отгоре е и органик. Така че това е протеина, който аз използвам. Както казах, нищо химично няма в него, изцяло натурален. Аз не слагам цялата доза, слагам половин доза, тъй като, както вече казах, ще сложа и други растителни протеини.
виждате, това смути става много, много гъсто и може дори да бъде ядено с лъжица. И така, освен всички онези прахообразни суперхрани, които сложиха в смутито си, имаме и лененото семе, което също е натурална суперхрана, богата на омега-3 и на фибри. И естествено имаме и всички онези горски плодове, които сложихме, които са много силен антиоксидант и също суперхрана. И получихме тази приятна сладоледена консистенция и невероятен лилаво-цикламен цвят. Благодаря ви, че бяхме заедно. Надявам се, че съм ви била полезна. Пробайте смутито и ми изпратете вашия фидбек. Кажете как се е получило и дали ви е харесало. Не забравяйте, че замразените плодове винаги могат да бъдат пресни, ако това ви се харесва повече. Ако не намерите онези марки суперхрани, които аз ви показах, Sun Warrior, Aduna, може да използвате онези, които намерите. Да ми кажете, да споделите с мен как се е получило. Още веднъж ви благодаря и ви пожелавам прекрасен ден. На здраве!